Кой живее в разклонка? Запознай се с обитателите на селцето на различните сърца. В разклонка живеят не просто животни, а герои с различни сърца. Големи, чувствителни, бурни, мечтателни, тихи. Всеки от тях носи своя история, своя начин на виждане и усещане на света. Понякога те се държат странно, мълчат, плачат, скачат или се скриват, но зад всяко поведение се крие емоция, нужда и дарба, които чакат да бъдат разбрани. Ето кои са героите, които ще срещнеш в историите. Те ще те разсмеят, разплачат и накарат да се замислиш, а може би ще откриеш себе си в някого от тях. Запознай се с Мара катерицата. Тя е грижовна и спокойна. Стига всичко да върви по план. Мара обича подредените неща. Списъци, чисти травчета и дни без изненади. Когато сутринта й започне спокойно и познато, тя е като слънце. Усмихната, мила и внимателна с всички. Но ако нещо се обърка, ако някой закъснее, ако подредбата изчезне, Мара се свива в себе си. Става тревожна и е трудно да диша спокойно. Мара не обича хаоса, обича сигурността. И най-много обича някой тихо да я попита. Какво ти помага, когато нещата не върват по план? А кой е Мио? Мио е малко мишле с голямо сърце и още по-голямо въображение, което понякога се тревожи. Той мисли много, за всичко и най-вече. Ами ако... Ами ако завали, ами ако закъснем, ами ако някой се натъжи. Такива въпроси танцуват в мислите на Мио, но не защото е мрачен, а защото му пука. Той винаги носи чантичка с всичко нужно. Лепенка, връвчица, молив и топлинка. Обича да е подготвен. Обича и когато някой го разбира, без да бърза. Понякога му е трудно да се отпусне. Трудно му е, когато нещо се случи внезапно, когато не знае какво ще последва. Тогава му трябва време и подкрепа. Но когато се почувства сигурен, Мио се усмихва с цялото си мишлешко същество и светът става малко по-нежен. Кой е Ешко? Някъде, дълбоко в гората, където листата шепнат и слънцето гали мъха, живее Ешко. Той е малък, бодличест приятел с сърце, което усеща всичко. От най-лекия полъх на вятъра до тъгата в нечии очи. Ешко обича тишината, обича времето, което всичко спира и просто е. Той не тича, не вика, просто слуша и усеща. Когато гората е спокойна, Ешко се усмихва. Когато стане прекалено шумно или объркано, той се свива на топка и изчаква бурята да отмине. Това не значи, че се крие. Просто има нужда от време и от разбиране. А ако го срещнеш с тишина и нежност, ще чуеш как неговото сърце ти нашепва. Тони не казва много, но ако можехме да чуем какво шепне сърцето му, щяхме да чуем цяла приказка. Той е онзи, който стои тихо в края на поляната, но забелязва всичко. Онзи, който подава крилце, когато паднеш. Който седи до теб, когато имаш нужда, без да пита защо. Тони не обича да бърза, не обича и да обяснява, но обича да помага, да носи нещо мило, да споделя присъствието си. Някои не го разбират, казват, защо не говори? Но приятелите му знаят, Тони говори, просто не с думи. И когато някой го приеме такъв, какъвто е, Тони цъфва. Затова не е нужно да казва нищо, защото вече си го чул със сърцето си. Тоно не се втурва. Той не обича да е първи. Той стои, гледа и чака. Не другите, себе си. В сърцете на Тоно живее тиха смелост. Не шумна, не светеща, а като пролетно цвете, което бавно разцъфва. Той е от тези, които не говорят много, но когато някой го изчака, когато го поканят нежно, Тоно отваря своя свят. Обича тихите гласове, игри, които няма бързане, и хора, които разбират, че искам
Понякога идва със закъснение. Когато се оплаши, Тоно се скрива. Не за да избяга, а за да си даде време да бъде. Но ако му дадеш сигурност, ще го видиш как разцъфва. По свой начин, по свое време. И точно тогава ще разбереш колко красиви са нежните сърца. Бруно не се втурва. Не е от тези, които скачат с разперени ръце. Той първо гледа, после преценява и чак тогава може би прави крачка. Скрит зад тишината му има нещо много истинско. Желание да бъде приет и страх да не бъде наранен. Бруно обича спокойствието, обича разговори без натиск. Обича, когато някой го остави да бъде и просто му се усмихне. Трудно му е да каже «тъжно ми е». Още по-трудно «имам нужда». Но когато го направи, това значи, че си му дал нещо много специално. Доверие. Бруно не говори много, но чувства дълбоко. А когато се почувства разбран, не просто идва. Той остава и пази. Зуни е различен. Той усеща не само своите чувства, а и тези на всички около него. Сякаш сърцето му е направено от гъб. И всичко, радост, тъга, болка, самота, попива направо в него. Когато някой се натъжи, Зуни усеща боцкане. Когато някой плаче, той също преглъща сълзите. Когато някой е сам, Зуни го усеща, дори да е далеч. Не знае защо, просто го чувства. И понякога му тежи, много му тежи. Той се изморява, дори без да е тичал. Не заспива, мислейки за малка мравка под мокро листо. Но Зуни се учи. С помощ, с грижа, с разбиране. Научи, че не е длъжен да носи всичко сам. И започна да пуска тежките си капчици по ръката. Тъгата му тръгваше по вода и понякога се превръщаше в песен. Зип е вихър, слънчев порив, светкавица с очи. Той не ходи, той скача, не говори, изстрелва думи. Смее се силно, чувства силно, обича силно. В Зип бушува свят от емоции. Понякога като радостна буря, друг път като гняв, който идва изведнъж и не пита. Обича да гони, да лети, да вика от щастие. И най-много обича, когато някой му позволи да бъде просто такъв див, шумен, свободен. Но понякога светът му става твърде тесен. Тогава Зип тропва, вика, избухва, а после се срамува. Защото под всичко това има сърце, което просто иска да бъде разбрано. Когато някой му помогне да диша, да брои, тогава Зип се усмихва и прегръща цялото си същество. Защото зад бурята има много обич. Лиско е различен. Той не тича пръв, не вика най-силно. Но ако се заслушаш, ще чуеш как вътре в него шепнат цели светове. Лиско е мечтател. Той рисува с мисли, говори с облаци и създава приятели от светлина. Обича тишината под дърво и онези мигове, които никой не бърза. Понякога изглежда другаде. И наистина е. Там, в своето вътрешно място, Лиско живее най-истински. Но ако стане шумно, ако някой започне да пита твърде бързо, твърде много, Лиско се свива, става съвсем мъничък. И тогава най-хубавото, което можеш да направиш, е да седнеш до него. Тихо, без да питаш, само да бъдеш. А ако имаш късмет, той ще ти разкаже как изглежда неговата планета. Всеки герой има своя приказка. История, в която ще се усмихнеш, ще се замислиш, ще почувстваш, а понякога ще откриеш, че тя не е просто негова, а и твоя. Добре дошъл в разклонка. Приказките те чакат. Готов ли си?